Здравейте, приятели на Евилия! Днес ще си направим една тестова свещ с един нов аромат, който всеки момент ще видите в магазина, а именно лавандула. На мен лично ми е любим, защото ми напомня, че лятото идва. Соевия восък 10 с много добро ароматно насищане, чист соев восък с растителни подобрители, в такава една обикновена чашка, 140-150 грама восък аз лично слагам в нея, за да мога да си затварям капачето. Фитилът с пукащ ефект, най-малкият размер, с държач, който ще ви покажа как най-лесно се слага. И за цвят сме си избрали комбинация от следобедна наслада и вишнев цъфтеж, за да има леки сини оттенъци и леки розови оттенъци. Имаме си термометър, тенджерката, която все пак за домашни условия толкова. Докато чакаме водата в тенджерката да се сгорещи, аз ще ви покажа, ето го фитила, как аз лично го пъхам без да го чупя в ето тези. Първо трябва да се хване много близко до държача и леко да му се подпъхне ъгълчето. Ето така. Това когато се случи, вече леко по леко, но трябва да държите не горе, защото са изключително финни, а ниско долу. И готови сме. Това е. Приготвила съм си термометъра и сега чакаме восъка да достигне до желаната температура. След като стигне 70-76 градуса, махам го от котлона и слагам боичките. Малко след това и аромата и изливаме. Звучи лесно, но всъщност не е. Аз свещи правя само за да тествам нови аромати. Не ги произвеждам професионално. Това съм го оставила на вас. Почти сме достигнали, даже ето тук, що достигнахме температурата на омекване на този восък. Искам да видите докъде сме стигнали. Почти готов. Между другото, уха е божествено. Восъкът достигна желаната температура, даже вече взе да я сваля до 72-3 градуса. Всеки момент ще сложа боичките. Затоплих си междувременно чашката в микровълновата, тъй като нямам пистолет. Сложих фитила да ме чака и действаме. Разтворих боичката вече. Всеки момент ще добавя аромата. Вече сме под 70 градуса. Цвета ще изненада за мен, усещам. Любимият ми момент – аромата. Аз обичам свещите да ми миришат, затова си слагам колкото трябва аромат. Хубаво се обърква с восъка, за да не избива по повърхността след това. Но това вие го знаете. И последна стъпка – изливането. Аз лично изливам върху фитила. Не го кисна предварително, не го мажа с никакви масла. Фитилите са изключително финни, ръчна изработка. Производителят ни каза, че нямат нужда от предварително накисване, промазване и някакви водомагии, за да сработят. Ще пробваме дали това е така много скоро. Това е за днес от мен, приятели на Евилия. Скоро ще ви покажа още някои от новите ни аромати. А сега ви пожелавам прекрасен уикенд и нестихващо вдъхновение. Чао!